Здравейте хора, добре дошли в едно ново видео на Last Day on Earth. Вчера пуснахме първото видео в играта. Направил съм някои промени, понеже мъничко фейлнах в опит да записвам първото видео. Ще ви кажа какво горе-долу направихме. Почти сме готови с къщата за кучето. Направихме от миналото видео, нали си намерихме куче. И сега то е готово. Почти къщата е готова. Сега като се върнем, сигурно дъските ще ни са станали. И това е. Влезнахме в тази гора, която в момента разчиствам с идеята после да взема лута. И да, нека продължаваме с видеото. Наистина, ако ви харесват тези видеа, може да се абонирате за канала, за да подкрепите мен и канала ми. И нека започваме с съществената част, която е... това е вълк тук. Трябва да го шипнем. Разбрах, че когато е така си клекнал и го удариш с каквото и да оръжиш, му биеш повече демидж, колкото му биеш е така нормално, като си стана. Което има някаква логика, защото примерно имаш някаква засилка да го удариш. Тунк, ето, направо припадат. Така, сега просто разчиствам самата гора и гледам какво мога да взема като лут. Тук има палатка. Я да ви в палатката какво има. Макар че тук има човек. Има гащи. Да, брадва ще оставя за това. За тези има кружка също. Аз малко трябваше да се разтоваря. Сега трябва да си оставям оръжията. Много съм смотан. Ама какво се прави? Заклещи. Добре. Той го яде. Ужас. Това е ден 2 от когато играем тази игра. Ще направим поредица. До когато ви се гледа. Я да видим тук какъв още лут може да намерим. Добре. Телефон и бекон. То бекон се чуя колко го правя, да го вземам ли, да не го ли вземам. Вече имам един часовник и си спомням, че миналия път си оставих часовника заради телефон. Обаче пак ми се да взема това. Тия бекони, няма как да ги взема, дай да ги вземам. Да. Тук този е мъртъв, този го проверихме вече. И като цяло нещата, които съм правил извън камера, не са толкова много. Просто разчистих нашата база, защото миналия път... някакво пистолетче, някакъв вид пистолетче. Не знам какво трябва да представлява това. Добре, тея ще ги оставим, айде да кажем. Добре, какво правя? И като цяло обаче май от тази локация е това, което е да взем като ут. Поне така виждам. Виждам нещо по-интересно от това. Освен да взем малко берита. Чакай да се наядем хубаво да се... Тъй. Ни трябва тия берита. Я да видим сега. Да. Може да вземем нещо още, защото не броях беритата като такова. Може да се взема нещо. Я да видим. Това сте помня точно какъв лут имаше. То телефон или кожата му да се взема. Тук какво имаше. Тия губички ще вземем. И мисля, че ще си ходим от тук. Да. Имаме храна, имаме всичко, имаме кожици. Добре, нека потегляме от тук. Отиваме си вкъщи. И да видим какво е да променим по нашото къщи. И може после да отидем на тези камъни да видим какво ще става. Отиваме сега в къщи да видим дали нещо е станало. Макар че то някакво остане, аз какво говоря.
О, така. Добре. Тук има такива работи. Месцето не е готово. Ето за това ви говорих, че съм почти готов да го направя. Сега ще видим дали имаме дъски. И трябва да имаме още една-две направени дъски. Ето, обаче чакайте да остава този от който е в момента в мене. Наистина, ако ви харесват тези видеа, може да се абонирате за канала, защото полагам старания за да ги направя. И да, като цяло ти ми го дай. Това го слагаме тук. И чай, тази къща тук за кучета направих без да искам инцидент, направих две къщи. Мисля да се взема дрехи. Дрехите, които са, да си ги слагам. Ето тук вече. Ето тук вече ще си складирам дрехите. Защото просто да са на горе-долу еднородни места. Тук това не е дървото, дискове някакви имаме. От гайки. Тези гайки трябва да ги оставим, това трябва да го оставим. Тези. Болчета. Месото трябва да го оставим за пече. Тези златни продукти и тях. И това е като цяло, като гледам от тук. Чайте да си вземем тези дъски. Така. И мисля обаче пак да се върнем на това място. Този път с по-подготвен улт. Не знам защо имаме мисия тук да отидем отново на това място. Нека отидем да видим какво ще да очаква. Тук пише пак да отидем. Защо трябва да отидем? Да, не знам. Сега ще видим какво ще трябва да правим. То би трябвало мисията да ви го каже. Айде да видим. Buy bushes. Cut down 3 trees. Значи трябва да... вълк. Вече мога да взема лута, защото като цяло няма вълъжа, тази къщичка ще ми е безполезна, така че мисля да изтрия просто от инвентара ми. Сега... Обаче погледате, че тук надолу са завърнали всички чудовища. Това мисля, че ще бъде така. Добре, имаме нов лапен. Добре, че си взех. Трябва да ги убия тези наоколо. И ще почва 40 скилове работи. Айде да видим какво ще ни предлагат. Your health is extra. Това мисля да е. Плюс 2 health може да е помощ. Нека сега се чупим 3 дървета, ще направим мисиите, които ни дават тук. Защото да не се чуе просто как е така просто да се развивам и ще completed. Сега трябва пък да отидем вкъщи. Добре. Много ми е интересно, то пише ли кой ден сме? Аз сега ще видим. Някъде тук пише ли? Не. Я да видим. Знаеш, че 4 бета нещо си. Добре, put the loot in the box. Добре. Примерно. Цак. Готово. Clone rewards. Rewards. То тези работи. Охо, да, то за това. Вижте всякакви мисли. Да. Сега и сме готови с къщичката. Леле. Добре, finalize.
Let the puppy inside the doghouse. Ето го нашето кученце. Тук. Нали? Я да го видя. Black and white. И ще се казва... Как да се казва? Мисля да го кръстиме... Как да го кръстиме? Ще го кръстя... Я ви какво е. Това е... Мисля, че е момиче, да. Това е момиче. Нали момиче е това? Също се съм много сигурен наистина дали е момиче. Мисля, че не съм много сигурен. Мисля, че това означава, че е момиче. Затова ще го Не, момче. Да кажем, че е момче, айде. И ще си го кръстиме Бърти. Името ще му бъде Бърти. Готово. Ето го Бърти. Сето до крейт. Айде да видим. Сега трябва да сложим манджичка. Опа. Ето. 6 часа ще е готово. Трофред и след това мъничко. Това Бърти нещо трябва да 24 часа ще расте. Добре. Нека се расте. Така. Тук, има още 2 кученца. Мага. Опа, аз веднага ги седнах на док крейда. Вече имаме хора 3 кученца, на които ще дам тази цялата храна. И имаме вече кучета, човек. Леле. Имам си кученца. Ето го Бърти, ето го. Този си е Джинджер. Граси. Много сладки кученцата в тази игра, много ма кефят. Тук си имат храна за доста време нататък. Нека... тук отключихме до вода на лой си правим. Това може и да е полезно като цяло. Мисля даже да си направим. Ще си направим едно. Ето го тук. Имаме и 2 честа, които може просто да си ги използваме. Ще го сложа и тук. Мога ли? Не мога. Защо да го сложа? Къде е това? Трябва го сложа на земя. Това. Ще го сложим. Тук ще кажем да го сложим. Така. Има и градинки. Те градинки, между другото, ще сложа една градинка. И сега ще видим дали имаме от тези, дето се засажда. Да засадим. Ако имаме. Ако те се засаждаха, всъщност не съм много сигурен дали те се правите така. Тези? Не, трябват ни семена. Ще видим откъде може да вземем семена. Казват ни сега да отидем на Line Storage with a Pickaxe. Значи, това би трябвало са камъните. Нека се приготвя. Тези два бокса ще оставим сега временно тук. Тук ще оставим тези работи. Имаме една кирка, едно такова. Ще вземем някаква храна, ни трябва със сигурност. Сплит. Ще вземем жолки. Имаме и 13 берита в нас. Нека отиваме да видим какво ще става. Limestone Bridge. Какво е взема тук? Същия лут като цяло. Ето ги семената. Добре.
мисля да отидем сега, да видим, да лутнем, да изпълним още няколко мисии и това да бъде краят на ден 2 от нашето приключение. О, човек! Той има някакъв човек! Опа! Чай, купра! Так! Убихме човек! О, той има някакъв лут! Има и бандажки! Още една раница. Добре, тази раница едва ли ще ни трябва, така че ще оставим, казах. И нека се хилнем. Така, Mine Iron Ore or Deposits, т.е. или Iron, или тези работи. Нека убиеме този, от този да убиеме Fast Biter. Този явно е добър. Тук месце, това месце ще го взимаме. Ще утнем. Тук тия чисто са добри, бе. Тук ми харесва повече сякаш като локация. Повече от мисля, че има. Тая кружка ще оставим, мисля. Не ми се струва като нещо толкова важно. Я видим тук какво ще намерим. Я видим. Дъски, пирони. Знаете ли, ако тия дъски ще ги взема и пироните. Make less noise, make it close, toxic. И това ще вземе този път. Нека обаче... Чакайте се. Нещо трябва да махаме. Знаете ли, когато тия ги махаме, без това повече няма ги видим. Цак. Скоро между другото ще ни се щупят нещата. Цак. Мъртъв с един удар. Така. Мисля, че обаче се взимаха... така. Значи или айран, или такива. Дум. Така. Те ще вземе. Защо? Бум. И ти си мъртъв. Как фърчат, като ги удряме. Много интересно. Нека... от работи. Ето какво ще чупиме. Добре. Трябва да се сбия с тебе. Ще убиеме. Така. Ни изписва това да направим. И оттам нататък ще видим. Ще обиколим локацията за още нещо, може би. Ще чупя айрана, защото мисля, че другите са по-лесни за събиране просто. Така. Добре. Готово. Mission complete. Сега трябва да ни казва да отиваме в... Тук има доста зомбита. Но аз не мисля да ходя вкъщи още сега. Мисля да поизчакам малко. Тъй като нямаше време да ме удари. Добре. Месеца работи. Добре. Тук има... това зомби трябва да ги убива, така явно. Цак. Чакайте бе, аз съм много прост. Така ще ги сложа. Тебе не мога да отворя. Скил бурглар. Опитен крадец. Нека видим тук какво се случва. Такива говички, работи. Добре. Нека ги взема. И като цяло, това е всичко. Това е всичко от тук. Нека се прибираме и да видим какво носим в къщи.
Ще е хубаво да ми ги използва. След малко ще рейд на играта. Нека ви представя какво имаме. И сега какво взехме, я да ви... Охо, взехме лък! Охо! Взехме това е много добре. Това е много добре. Чакай сега ще се оправим. Взехме това за майндването, сега ще си го направим на желязо. Билд Ability Quart, ето същото. Взехме току-що, като трябва да оставим дамаджа тук, тия дървета тук, айрона тук, природи, работи, гайки, тези глупости и тези. Добре, нека оставим тук хилчетата и нека направим... Чакай, има ли някакви празни бутилки някъде? Добре. О, забрахме пак за семената. Нищо както и да е. Карай. Тук има още дрехи. Това е доста добре. Дрехи. О, тук има и два бокса. Сега ще си направим два бокса. Така. Нека си направим два бокса. Билд. Ще го сложа тук. Другия ще го сложа тук. Така. След тая. И нека си направим фърнес. Само да видим какво изисква. Аха. Melting фърнес, имаме и лък. Може да направим, обаче не мисля. Добре. Така, сега си направихме лък. Некакъв лък и аз. Направихме си фърнес. Сложихме го. Сега в него трябва да сложим нещо, което да гори. Проблемът май обаче, че нямаме доста гетел. Добре, айде, това ще бъде. Тук обаче дървото ни е на лошо. Много ни е зле дървото. Това не ми хареса. Смета на Iron Bar. И тук тришки ще си взема. Няма ги мелтвам всичките. И ще ги скипна. Така. Явно ми даде фри скип. Така. Добре. Фикс да радио. Добре, трябва фикс на радиото. Което радио е тук, отзаде го оставих предния епизод. Ние имахме някакъв диск, сега ще го видим къде обаче. Мисля, че добре за сега се развиваме в тази игра. Ако ви харесва тази поредица, наистина може да я оцените с един лайк нагоре. Опа, какво стана? За името, нищо както и да е. Слагаме касетата от Working Record Player. И ко се? Ко стана? Сега как трябва да го фиксна? Ама, това не е радиото, бе. Майко. Имам си кучецата. Опа. Един Iron Bar. 5 болта и 2 тиксота. 5 болта, 2 тиксота. И ще видим. Опа, то пак е тук, Цак. Точно тия да ги оставих. Имам точно 5. Найс. Добре, финализ. Pick up distress signal. Hey, over here, we need help. Over. Where are you? In the motel. Bring me badges. Quick. Добре. Така, мотела. Това е... Той каза да отидем от такова бандажи. Добре. Нека отидем да донесем бандажи. Go to the motel.
точно това ни пише. И след това мисля да приключваме това видео, защото стана вече бая. Охо, разтворихме картата. Добре, ние трябва да дойдем до тук, да видим какво става. Някакъв на помоли да отидем да му дадем бандажи, сега ще отидем. Така. Enter. Тук е 2 звезди, значи е опасничко, тук е явно. Тук е кофе с буко. Дали му убия? Не, така явно дали му убия, Макс Дейвич. Get into the motel. Чай само да видя кой има тази кофа в буко. Нека видим. Така че сигурно сега ще има някакви букуци. Да, баш то кен. Празна бутилка с вода. Добре. То пък какво да има в букук? То... Clear the block cage. Какъв фастбайтър. Той е явно тегъв. Той е тегъв. Сега ще го донесем там и ще го такова да експлодира ли кушко, бре? Чай, ела ти тук да те убия. А сега тебе... Гърби. Гръмна. Глей коста тук. Так. Ой. Това е лошо. Пролутна ми се лепана. Тук може да умрем между другото хора. Добре, имаме хилове. Лепаните направо ми се разкатах. Така, левел лъпнах. Така, точно това ни трябва в момента. Обаче, дайте ли какво, ще си сплитнем бандажките. Защото той някакъв казва да му носим бандаж, той къде е? Добре. Чорбичката, чорба ще я изпия като цяло. Лепило, цигари. Така. Какво става тук? Шит. Стой ще правим тегава, доста тегава битка ще се това. Защото нямаме вече оръжие, това е проблем. Kill the Whipper model. Тебе ще те еквип, давай. Тай граната го прави. Сто 179. Убри, мъртъв е, бе. Добре, че сети за това. Find the survivor. Така. Окей, искаме да сме окей. Нека видим тук е нищо. Безпомничко. Тейко. Тук е нещо. Не водите работи. Дай да видим. Това не е реварда. Взехме бутушки. Find the survivor. Гледайте го.
Go. Вече трябва да ходя вкъщи. Добре, хора, изпълних още една от мисиите. Пише и сега да си отиде вкъщи. Има евент. Я бе, колко бе? Шоу бе, колко? Къде е точно? 46 минути. Хора, направо съм гръмна, често ви казвам. Ще отидем сега до нас. Ще се разтоварим. И ще отидем, I guess, отново да ултнем там. Да видим какъв ут ще вземем. Това видео вече става доста дългичко. In the survivors path Добре, инбокс, така. Безплатничко тук. Няма гледам, ми се гледа билта сокър тейба. Как се вече, стъпа тейба. Трябва да направим такива. Трябва да направим желязо, май да не. Хора, как ще забравя? Чакайте, трябва да сме обаче бързо, защото ми писна наистина вече. Това ще го сложа. Тези ги оставя за сега. Всъщност тебе ще те взема за оръжие, защото ми свършиха оръжията. Не, тебе ще те взема пък за оръжие. И ще вземем бандажки за хилване. Ще пием сега една вода, ще ядем едно такова. И нека отидем много набързо. Много набързо трябва да отидем. Ти е изкофто да се сбим с някой, тя е мъртва. Айде да ходим бързо. Това ставим почти някакви работи, защото ако намерим нещо, някъде да го вземем. Тук трябва да някакво нещо. Добре. Много набързо трябва да отидем. Това вече не ми показа това. Нека отидем бързо. Тъкво ще си изхабим и енерджито, за което съм доволен. Това означава, че приключваме с ден 2 и утре или други ден ще направим видео за още следващата част. Нека се сбием с този Faster Hunter. Токсик. То някакъв токсик работа. То си спомня, че пръскаше, аз затова се дърпах от него. Ма явно мене сега не ма пръсна. Вижте, сега съм гол вече. Пръснахме го един. И е мъртъв. Добре. Нека разчистиме само, за да може да отвориме. Бум. Цак. Цак. Бум. И кой е това сега? Faster Hunter. Fast Biter. Аз пък чета Faster Hunter, той е Fast Biter, но съм странен. My home is my fortress. Окей. Нека видим сега какво ще има в главата пратка. Добре, това между другото сигурно е готово. Добре. Много добър завършек това видео. И сега отиваме вкъщи и ще завършваме това видео. Даже от сега ще почна да правя аутото. Надявам се, хора, това видео да ви е харесало. Абонирайте се за канала, ако е така. Гоним скромната сума от 10 сабскрайбъра. Но скромна, но се надявам тя да се разрасне. Аз бях
какво казах току-що, няма никакво значение. И ще се видим утре или някой друг ден, докато снимам на епизод на тази игра. Аз бях Иво и ще се видим утре.